How's it gonna, bros? And now we play Minecraft with another mod. How's it gonna, Coco? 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 Да. Are you being moved? Да. Yes. Okay, now we play that and we play mini games when I'm so stupid. Oh, Coco, thank you for everything. I'm a ruler of the sword. Dun dun dun. Okay, I press Z. Okay. What's up? Oh, zombie. And chicken on dance. And that was a mod, more players mod. And it's very good. Too easy for download, and I don't know if you say in the comments you want it. I press it, and it's good. You can be a zombie, but a bat, blaze, cave spider, chicken, cow, creeper, ender dragon, enderman, horse, ghast. That is my first level. A giant zombie. The brand. Okay. And you can be another when. Or you can lead yourself. Я свой экран смог. Okay, I should screen with the Burgerman. And you can dance. Wait a minute. Oh, you can. I'm so sorry. And now you'll be screen reward skins. Oh. Okay. Skill body, load setting, и может да бъдете, например, you can be a fat man, so fat. I bloodless, and there you go. Cover skin, load skin, edit button, flip, crow, hook, sit, dance, wave, on, sleep. Okay, you sleep. And that was me. I'm gonna again. I'm stronger than you, bravery man. And it's a good mod, really. And there we go. And now we play with Coco Hunger Games, and we speak Bulgarian because we are Bulgarians, and we can speak very good. We can speak very good English. And we play Hunger Games with another game, and what's up, chicken, and bye. Oh, not bye. Stop, спри, да. Добре, колко вече можеш да говориш на български? Да, казах каквото трябваше. Нали? Колко?
Да. Добре, сега може да говорим на български. Аз ще правя евент. С какво? С сен, сан. Аз мисля, че тук имам много пари. Може да купим бухлуци. Не, и защо не имам. Има ли тъпа? О, да, колко ще ми телепортнеш ли в Хомани? Окей, проти. Тъпа. Бери. Не. Бери ме. Ти си ме телепортнал, не ме телепортнал отново. Този хом хич не си го спомням. Защо не мога да отварям честовете? Можеш? Да, тук беше отчакай. Рез. Рез. Бримам. Не, това как се казва, що рез? Не знам, виж. Рез to бримам. Да. Не, welcome to бримам on. Пише ми now leave Коко едно. Ти тук беше от Бобчо. Не, ти тук се беше регистрирал от Бой Боби. Не знам. Welcome to Бобчо. Това се казва Бобчо. Да знаеш. То Коко едно. Бобчо се казва, да знаеш. Пробвай с Бобчо. Ще видиш, ще стане. Ще видя дали имаме коментар. Не се казва Бибриман. Просто казва Welcome. И тук ти влезна в реса на Едикой си. И това. Добре, отивам спам, ще правя евент. С глупост. От чакъл и такива бухлуци. Аз ще направя на миньонче. Констатирайте всичките пряко подчинение на Антон Велев. Ето ми. Колко ти добави ли ме? Не. Защо? Защото аз веднъж играх в това. Айде, искам да разглеждам нещата, да оцеляваме малко. Не съм си пуснал екстрей мода. Котока. Мина. Жалко. Там има... Аз викам да оцеляваме в някои сервери. Ти какво казваш? Не знам. Как не знаеш? Аз мисля малко танки да подсъкаме. Танки? И то Да. Зрителите ни го казваш. Които може да са много неслепаци. Танки, плачи ли такива? Просто ме добави, моля те. Чакай, почти свърши члента на спама. Бързай, гладен съм. Много ти прехвърля малко пари. Не, чупа си диня в момента. Ям. А ти имаш ли семена от диня? Не знам. Аз съм много. Я покажа колко много пари имам. Пау. Аз имам най-много от... Аз имам най-много в сървъра. Чакай, не. I feel like a motherfucker is stuck in this jacket. She makes me do like one motherfucker. Бунци. Добре, аз не намирам дърво. Мисля, че тук... Дърво! Дърво! Боби? Да? Аз имам 7. Казвам в чата, ще ми пише 7.
Толкова пари имам. Максималното. Ми пални ми малко. Пални ми 500. Ти сигурно ли си, че нямаш никакви? Да, мони. Аз имам 1 с 4 нули. Ама как да си купувам неща? Откъде си купа неща? От Warpshop. Точно на спална. Готини неща ли има? Там, че този сервер отдавна е изкофял. Изкофял? Буклук ли са го направили? Той беше много известен. Нещо стана много тъп сервер. Защо? Я колко си? Колко има? Доста са си. Виж колко много хора имаше. Той беше препълнен. Защо ли си? Серверите понякога стръгват. Не може винаги да са. Уха, не, people. Какво? Защо ли си? Не. Аз сега съм в Холмани. Седнах си Холма и те чакам да се върнеш да ме добавиш. Аз това Холм мисля направо да се... Да изобщо да не го ползвам и с тези пари, които имаме, да си купим малко материали и да си оцеляваме ние. Ами добре. Може това да е на оцеляване. Клипчета да правим за оцеляване. Освен да напред. Бях ни клипче на разсняха някакви модове. Точно те модовете наистина се вижда от другите хора. Сега с това мод, както беше. Еми я ми ги прати името им. Не се много никъм, сега ще го видя. Minecraft Xbox имаше един, който много яко клипи заправи. Имаше едни испанци, които говорят много бързо. Направо... Ето рали! Не се разбира. Ама то са испанци и да говорят бавно, пак ти няма да ги разбереш. Не им преди, че те много бързо говорят с испанците, по принцип. Добре, аз съм пълен с... Чакай, само... Сноба! Те правят 23 минути клипове. Какво? Правят 23 минути клипове. Само 3 минути. 23. 23. А на модове ли са? Как на модове? На модове? Да, носят някакви модове, които се правят на някакви животни. Сам скинът им става такова. Не стават... А другите виждат ли ги? Какво? А другите убедени си, че ги виждат. Да, ето неговите приятели се майтапят и едни се бях направили като кучета. Нали, той имаше цяла градинка с кучета и не знае къде съм. И изведнъж всичките ги няма. Търси в една много огромна къща и накрая вижда куче. Влиза вътре и вижда там два негови приятели, направили с на кучета. Направили с на кучета и около тях припълна с кучета и пържоли. Ми ще го погледна, ако ще се опитам да го изтегля и него. Ако стане ми, ще го искаш. Не. Не. Какво? Те са някакви модове и виждат инвентари. Не виждат инвентари в много така. Ще се чуят как да. И сега ще пратя. И стигат му. Помни, вече ми го прати. Ако искаш, ще спрем пауза клипа за малко. Аз ще ги... Не. Ти ще връщаш ли? Чак. Чакай, аз също ще отидем до шопа, ама... Айде от тук да отидем някъде натам. Фари в някой друг сервер, това е много изостанало. Айде, добре. В кой?
имат много големи... Чакай, аз знам един много готин, но е от един клип. И... Ама то че как е толкова момент. Много хубави клипи ще прави, много хубаво се развива. Какво? Много хубави клипи прави, много хубави къщи и скинат му на код. Friends of the folder sheet. Today we'll fold the creeper from the game. Представяш ли смятам I made древни it on детка? myself, and it's a modular house. Skydash Minecraft. Без. Някаква котка. Също не си го представям. Ще видя IP-то и свършвам. Hey, how am I supposed to win? I don't have a team. Така той прави много вселен Thank you. в този втория клип, който ти прати. Какво? Във втория клип какво? Какво? Във втория клип какво правят? На малък селени. О, директно свързване. Аре накраяте. K.ni. Айде де! Сега на хората крията ли ще им показваме? Да. Колко хубави статуи правим на скилове. Не знам. Не грешка. Скъга редактиране. Скъгами. Обновяване. Дали? Моля те, подействай. Какво? Влизам в них с граф. Айде в... има един нов или подобрен с снимка на крипър. Един крипър така. Айде в него. Ти си в него с крафт. Ама айде да оцеляваме. Само за този път поне. Ти го разгледай, но аз искам на креатив. Не ми се оцелява баш това. Ето ги статуите, ами добре, аз за малко ще спра, защото трябва да си напиша паролата. Тук сме отново. Ето ги скиновете, които обикновено... Тъпи жабета! Или още съм дребно човече? Да. Крипа. What's up, крипа? What's up? Колко защо не говориш? Тук щяхме да направим лък. Коко! Какви глупости си правил? Коко! Моля те, изтри го бързо! Какво? Ела... Защо си го направил на твоя скин? Готине! Защо си му направил глупост? Ела на креатив да си видиш хубавия скин. На какво си му направил коренчето? Боже, колко имаш мания по тези неща. Къде споловихте патици? Аз трябва да ставам. Веднага ли? Какво? Айде поне още малко, за да свършим тук. Нещото. Ами, не колко какво правиш? Ами, добре, тук има още малко докато. Айде да... Хай поне да започнем да оцеляваме. Не, аз трябва да ставам. Това какво е, Коко? Това е за правене на месце. Стрела, тук си направя готино. Тук, не разбирам. Защо тук това какво е? Колко? Мишена. За какво мишена? Да спра клипа ли? Не, ето това е.
Да избива горките кокошки. Бай. Защо? Аз ставам. Коко. Явно този клип ще е доста кратичък. Що? Еми, що ти ще ставаш? Въкъсвам се, може го да продължиш. Ама, какво да правя толкова време сам? Каквото ти е любимо. Любимо. Добре, Не заедно, да. Коко. Те едва умират. Ау. I'm so lucky. The nice bit of chubby. F8. Stop. Leave me alone. Don't touch me. Can't touch me. Can't touch me. Can't touch. Oh. Oh, there we go. Добре. Ами, да ви кажем, аз съм много зле и ще да продължим клипа след като се разберем с Коко. Само секунда, си върна скина, load settings. бай. Чакай само да те питам нещо. Какво? Само секунда. Да си върна load settings. Hunger Frames. Не, load settings. То. Бруа! Load settings. Load. Да, оправи се, ето. Но Коко очевидно ме закопа. Ами добре. Ще говорим след малко, само малко. И така, приятели, за съжаление Коко застрори. И ще трябва сами да допродължим, нали, клипчето. Survival. Като се мисля. Да. Не, баям. Чакай, не ми се реждат. Чанковете бавно се зараждат. Добре, не знам. Поправиха ми се, но... При малко. Ужасно. Добре. Значи, кое ме скорост. Baby shop really matter. Пера. Не. Малко може да ви е скучно. Искате? Иска да спомена на Ванеса Терзиева. Прави много готини клипчета. Тя е българка. И какво да кажа за нея? Тя е пич. Нали, пич. Нещо готина. Готини клипчета прави. И ще заслужава да се види. Ако може някой да ми каже какво да правя в коментари, може, ако някой изобщо се е ловнал, нали. Survival има, Lobby, Skywars. Айде да видим Skywars. Чуш, че в него съм много добър. 6 човека, 3 човека. И какво да ви кажа, освен това.
Да, ще си смена програмката за снимане, защото тази ужасни клипчета прави и направо ме побърква. Чуда се още дали да говоря на английски или на български. And send me a message what you want to speak with Bulgarian or English. I can do it. I can do everything. In this arena, everybody wants to win. Buck, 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 buck. Dun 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 dun. We have played God, stupid. Diamond. Next трябва поне на теб ти помагам. И мисля от тук нататък да снимем клипчета с модове. Или най-различни модове ще теглям и ще показвам. Мисля, че ще ви хареса доста. Това е типично просто останахме само аз и този трол. Както се вика трол на мошенниците пол. Знам, че съм... Къде изчезна? Малко е гадно, така че е малко страшничко, не знаеш откъде може да ти дойде. Трябваше да бъда с екстрейто, защото това няма да ми помогне.